Първоначалният бизнес може да се провали на 3 плюс 1 места. И аз ще мина през тези трите, за да ти ги кажа. Първото нещо, имаш някаква идея, искаш да продадеш някакъв продукт на Иво, но Иво казва, сори, това не ми трябва. Значи това ние му казваме маркет тест. Тоест, никой няма нужда от това, което ти предлагаш. Второто нещо, където може да се провали, аз отивам при Иво и Иво казва, маля, и това е страхотно. Обаче аз не мога да го направя. Или не мога да направя качеството на услугата, или не мога да направя качеството на продукта. Ние му казваме feasibility тест. И третото е, Иво иска да го купи, аз мога да го направя, обаче като удар направя сметките, няма печалба. Това е viability тест. И това са трите теста, които всеки един от нас трябва да направи преди да започне да реализира някаква идея. Какъв е огромният проблем? Че ние се влюбваме в нашите идеи. И една от грешките е, когато имаме идея и тръгнем да я правим